Ciao, curva! Iba! Falkis! Let's go! Come on, come on, come on.
сам си го задесил, че стига. Аре, стига с тия глупости. Давай!
отдаване. Сега с тя глупост тя човек. Аре, габето ти сам, ме. Но малко рано.
Аре, браво, ей! Браво, Венко! Браво! Айде! Thank you.
Привет. Ай, това е.